след този финал, който 86-та година Барселона загуби в Севилия срещу Стяла, бяхме задължени да спечелим този трофей. Какво ще пожелаете на младите таланти, които тепърва се развиват? Ние само им пожелаваме, пък не стигат до никъде. Стига с тия пожелания. Съвет им дайте. Съвет тогава, да. Съвети много. Послание. Послание също. Тук тълпата говори за това, че може би след години Тошко Неделев евентуално може да стане носител на купата. Вярвате ли го? Тодор Неделев или Тошко Неделев? Тодор Неделев. Така. Ами, всеки се надява с нещо. Също има много голям потенциал в децата, които идват отдолу. И Георги Миланов има такъв шанс, и Тодор Неделев, и Симеон Славчев, които са по-младите. И Антонио Вутов. Това са футболисти, които те първо започват да играят в големия футбол. Да се надяваме, че първо нека да излезнат в чужбина, да се утвърдят като титуляри. А след това вече всичко ще дойде само по себе си. Има ли в момента доказани футболисти, които вече играят навън, български, които са във форма в близките 2-3 години да вдигнат купата? Не. Какви качества Няма да трябва имате такъв шанс да го видите скоро време. Какви качества Първо вижте трябва къде играят притежава един нашите добър футболисти и тогава вече да говорим за къде и как може да стане. Какъв е начинът тогава да отидат да играят в силните отбори, където да ги научат наистина да играят? Ами да няма корумпирано първенство. Това, което беше по наше време. И което е сега по вашите думи? Както гледате, за какво става въпрос? Кажете две думи за националния отбор. Сигурно сте разочаровани от това, което се случи. Има се хора да се управляват, да се оправят, дали се класират, да не са. Даже не съм и гледал мачовете, защото не бяха в България. Любо Пенев беше близо до чудото, все пак, наистина. Моля? Любо Пенев беше близо до чудото да класира този отбор. Ние всички бяхме Малко до чудото. Всички бяхме до чудото, но се видя, че с чудо не става. А какво още трябва тогава? Щом с чудо не може, какво трябва да стане? Да си намерят по-добри. По-добри футболисти. Откъде да ги намерят? България има ли? Да ги посадат. Христо, ще се оправи ли нашия стадион в Пловдив, Красавиц? На цяла Южна България. Не мога да кажа на такъв въпрос. За малко съм тук и тръгвам. Имате ли предложение от някой клуб да поемете отбор? Тръгвам, отивам на почивка. Лек ден ви желая.